Добре, нека се захванем с една много важна тема. 5 най-чести тренировъчни грешки, които, без да се усетим, саботират тестостерона. Познато ли звучи? Човек се раздава на макс в залата, а вместо да се чувства зареден с енергия, е постоянно уморен, без мотивация и сякаш тъпче на едно място. Ето това е един доста често срещан и, честно казано, много фрустриращ парадокс. Истината е, че проблемът много често не е в липсата на усилия, а в хормоните. Оказва се, че някои от най-разпространените тренировъчни навици всъщност работят срещу нас, като удрят по тестостерона. А това, както знаем, засяга абсолютно всичко – от мускулната маса до концентрацията. Ето набързо и през какво ще преминем. Първо, ще разгледаме този парадокс в залата. След това ще се гмурнем в хормоналната връзка, ще разкрием 5 основни тренировъчни капана, ще видим и какво е решението, което се крие извън фитнеса, и накрая ще обобщим ключовите изводи. И така, да започнем с същината на проблема – хормоналната връзка. Защото тук под повърхността се води една постоянна битка. Битката между стреса и растежа. Представете си го така. Всяка една наша тренировка е като директен разговор с ендокринната ни система. Буквално. И в зависимост от това как тренираме, ние и изпращаме един от два сигнала. Единият е: хей, време е за растеж и възстановяване, а другият е: внимание, стрес. И разбира се, резултатите са коренно различни. И тук на сцената излизат двамата главни герои. От едната страна е кортизолът, познат още като хормонът на стреса. Той се покачва при прекомерно продължително натоварване и буквално разгражда тъканите. От другата страна е тестостеронът, хормонът на растежа. Той е този, който отговаря за ремонта и изграждането. Ключовото тук, което трябва да се запомни, е, че те са в обратна зависимост. Когато единият се качва, другият пада. Добре, време е да преминем към най-интересната част – 5 тренировъчни капана. Да видим в колко от тези често срещани грешки можем да се припознаем. И започваме с грешка номер 1, може би най-голямата от всички. Митът, че повече е по-добре. Или, казано по друг начин, претренирането. Това е капанът, в който почти всеки амбициозен трениращ е попадал в един или друг момент. И разликата е, от небето до земята. Вижте само. При оптимална тренировка енергията е висока и стабилна. При претрениране – хронична умора. Настроението преминава от позитивно и мотивирано до раздразнителност, дори апатия. Сънят се влошава, либидото спада, имунитетът е на нула и постоянно се хващат настинки. Това не са просто лоши дни, това са ясни червени лампички, които крещят висок кортизол, нисък тестостерон. Стигаме до капан номер 2. Безкрайните кардиосесии. Да, точно така. Онези дълги часове на пътеката. Продължителното натоварване за издръжливост, особено ако минава 1 час, изпраща на тялото сигнал за оцеляване, а не за изграждане на сила. И познайте какво? Това също може да повиши кортизола. И това не са просто приказки. Научните данни го потвърждават. Атлетите, които се занимават с спортове за издръжливост, като маратонците, например, често имат по-ниски базови нива на тестостерон в сравнение с силовите атлети, като щангистите. Причината? Точно този хронично повишен кортизол от дългите тренировки. Преминаваме към грешка номер 3, една много любима на мнозина. Фокус само върху така наречените плажни мускули. Говорим за безкрайните серии бицепсово сгъване или коремни преси. Проблемът е, че тези изолиращи упражнения просто не създават достатъчно голям стимул, за да предизвикат сериозен хормонален отговор. Решението, разбира се, е да се наблегне на големите, много ставни движения. Говорим за кралете на упражненията – клек, мъртва тяга, раменна преса, лежанка. Защо са толкова ефективни? Защото ангажират огромна мускулна маса едновременно и така изпращат възможно най-мощния сигнал към тялото. Произвежда анаболни хормони сега. Четвъртата грешка е нещо, което се пренебрегва масово, но е абсолютно критично – недостатъчната почивка между сериите. Знаете, това бързане през тренировката, за да се поддържа висок пулс, всъщност може да работи срещу нас, когато целта е сила и оптимален хормонален отговор. И отново, науката е категорична. Изследванията показват нещо много интересно. 3 минути почивка между тежки серии, да речем на клек или тяга, води до значително, наистина значително по-висок отговор на тестостерона в сравнение с стандартната едноминутна почивка.
Защо? Защото това дава време не само на мускулите, но и на нервната система да се възстанови за следващото голямо усилие. И така, стигаме до класиката в жанра. Грешка номер 5. Пропускането на хормоналния ден, по-известен като деня за крака. И тук не става въпрос само за естетика. Това е, може би, един от най-големите акта на хормонален саботаж, които можем да извършим в залата. А причината е брутално проста. Вижте тази диаграма. Мускулите на краката и седалището съставляват над 50% от цялата ни мускулна маса. Повече от половината. Когато тренираме тях, ние създаваме най-мощния възможен системен анаболен отговор в цялото тяло. Този цитат го обобщава перфектно. Мислете за тренировката за крака не просто като за ден за крака, а като за ден за хормони. Защото ползите от нея се разпростират далеч отвъд краката. Добре, след като разнищихме проблемите, време е да поговорим и за решението. И тук има една малка изненада. То се крие извън залата. Защото, нека не забравяме, възстановяването е моментът, в който се случва истинският растеж. Решението се крепи на 3 основни стълба, които са абсолютно задължителни. Първо, в сънят. Трябва да се приоритизират между 7 и 9 часа качествен сън. Това е времето, в което хормоните се произвеждат. Второ, храненето. Тялото има нужда от гориво, достатъчно протеини, здравословни мазнини, достатъчно калории. И трето, чак когато тези две основи са абсолютно солидни, можем да мислим за интелигентни добавки, които да запълнят евентуални пропуски. И така, нека да обобщим най-важното – ключовите изводи от всичко казано до тук. Основният принцип, който трябва да ни води, е тренирайте по-умно, а не просто по-усилено. И така, кои са нещата, които трябва да останат в съзнанието ни? Първо, всяка тренировка е хормонален сигнал. Второ, приоритет винаги трябва да са тежките, многоставни упражнения. Трето, пред тренирането и безкрайното кардио вдигат стреса и свалят тестостерона. Четвърто, правилната почивка е абсолютно критична за силата и хормоните. И пето, и може би най-важно, възстановяването, т.е. сън и хранене, не е нещо, което подлежи на коментар. То е задължително. И ще завършим с един въпрос, който всеки трябва да си зададе преди следващата тренировка. Това, което правя в залата, изгражда ли ме или всъщност ме разгражда?